гости, колеги! Добре дошли на празника на група Делфинчета България стих и песен. Този празник е посветен, както знаете, на националния празник на нашата страна, 3 марта. Необичаен е като празник за детска градина, но е много вълнуващ и много изпълнен с много емоции, които не сте преживявали до сега. И се надявам да изживеете с вашите деца. Тази поетична картина е сътворена и изградена от стиховете на най-великите български поети Вазов, Ботев, Георги Джагаров, Атанас Далчев, Елисавета Баграна, които тяхното слово е адресирано директно до сърцата и то по много лесен начин се възприема, макар че тези стихове са за възрастни, се възприема по много лесен начин от децата и те ги научиха с удоволствие, защото това слово е наистина вълшебно и е българско. И няма нищо по-директно от тази връзка да покажеш на един човек, че е българин, по най-българския начин, разбира се. Тази подготовка децата направиха с невероятно вълнение, уверявам ви, с невероятно вдъхновение и с един неподправен точно детски патриотизъм, който те сами на моменти се изненадваха от него. И малко е необходимо наистина, за да накараме сърчицата им да топтят по различен начин и очите им да изкрят пак по различен начин. И защото ние заедно с вас учихме тези стихове, заедно учихме и текстовете на песните и надявам се някои от вас си ги припомниха, други ги научиха, ви каня най-любезно да споделите тази невероятна емоция на вашите деца, да пеете заедно с тях, да празнувате с тях и да ги подкрепите в този чудесен празник, който предстои да изживеем заедно. Благодаря ви! Земята, на която раснем, за нас е най-прекрасна и носи името България. Аз съм българче
и силна майка мене е родила. С хубости блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Стани, стани, юнак балкански, от сън до Бог се събуди. Срещу излезници душмански, ти българите победи. Срещу излезници душмански, ти българите победи. Родневаничка змията, елате да се съберем. С кръка да изтрушим главата, свободни да се назовем. С кръка да изтрушим главата, свободни да се назовем. Да си развеем знамената, да светне нашата земя, да си прославим имената, да ги наши племена. Да си прославим имената, да ги наши племена. Стани, стани, юнак балкански, от сън до Бог се събуди. Срещу излезници душмански, ти българите победи. Срещу излезници душмански, ти българите победи. Жив е той, жив е, там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка, юнак дълбока на гърди рана, юнак в младост и сила мъжка. Той, с който падне в бой за свобода, той не умира, него жалея земя и небо, звяри природа и певци песни за него пеят. Баче, кой е той синият герой? Лески градче се нарича той. Карай го на край градчето, син неочакван се е родил, бързо растал момчето, кръстен с любов Васил. Дяконе от манастира, дръгна по света широк, трудният ти път не спира и се твоя лъвски скок. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, сърце порасло и за кръст готово и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упования, надежди сладки. Участник да стане в подвига свят. Всеки един слушател беше му брат. Бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като челник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха, всички пътеки кръгът му видях. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той се не боеше, под небето спеше, ходеше замислен, сам се без другар. Чи апостол е бездомен, миг покой не пожела, неуморен, храбър, скромен, дигна градове и села,
видял и цъфти днес в свободна България, той, което Белевски мечтал. Браво!